Здравейте, приятели! Какво мислите за черните котки? Суеверни ли сте? Вижте. Черните котки са мистериозни и красиви. С тях са обвързани различни предания и легенди. Въпреки популярното схващане, че черните котки носят лош късмет, в някои страни те се смятат за проводници на добрия късмет и благополучието. В Древен Египет тези животни се свързват с изобилието и с богинята Бастет, която бди над посевите и бременните жени. Не случайно убийството на котка в Древен Египет е престъпление. В келтските предания се разказва за вълшебна черна котка с бяло петънце, която бди над къщите. В Япония вярват, че черните котки носят любов, богатство и добра атмосфера у дома. Идеята, че черните котки носят лош късмет, вероятно води началото си от средновековието, когато в европейските страни започват да свързват тези котки с зли сили. Нещо повече, самотните възрастни дами, които се грижат за тях, дори се разглеждат като магиосници. В по-отминали времена британски моряци са качвали на корабите черна котка за късмет. С уважение към черните котки са се отнасяли и съпругите на рибарите, вярвайки, че животното ще ги закриля. Има много породи котки, които имат представители с черен цвят на козината. Сред тях са персийска котка, норвежка горска котка, рага мъфин, японски бобтейл, бомбай, скотиш волт, британска късокосместа, ориенталска котка и други. Въпреки че котките изглеждат черни, те могат да променят цвета на козината си и на места да имат шоколадови петна или сива козина. Според някои изследвания, черните котки оцеляват по-лесно и имат по-здрава имунна система. Друг интересен факт е, че черните котки имат жълти очи. Черните котки имат много почитатели заради необикновения си външен вид. Ето защо в Япония има дори котешко кафене, посветено именно на тези мъркащи създания. Въпреки че много хора отказват да си вземат черен домашен любимец поради суеверия, това не променя факта, че черните котки са страхотни приятелчета. Ако вие планирате да си вземете такава писана, няма да съжалявате. Ще получите котарак, който прилича на малка черна пантера, който ще ви дари с много любов и много усмивки. Ако видеото ви е допаднало, харесайте го и се абонирайте за канала ми. Бъдете здрави!